Здравейте хора, аз съм MankRBG и добре дошли в следващия епизод на Cube. Днес продължаваме с следващото ниво, в което спряхме миналия епизод, което всъщност никаква идея кое е, мисля, че пето, но да, нека продължиме да видим какво точно трябва да правим тук. Има и някакви нови неща. Абсолютно никаква идея какво правя тия, но това нещо е нещо невидимо. И това нещо е червено. И това нещо е синьо и това е жълто. И е странно. Какво трябва да правим тук? Нека видим всъщност какво трябва да правим тук. Нещо може ли го правим това? Не. Мисля, че... О! Какво трябва да го правим това всъщност? Някакво бутонче да има случайно? О! Аха. Пада топчето и се изстрелва. Става синьо и пада в синьото. О, ясно. Окей. Значи. Сега трябва да падне топчето. И... ето така. Сега ще се бусне. Трябва да стане червено. Трябва да мине... О, добре, мина през жълт... What? Кой трябва да се върне? Стана зелено? Добре. Трябва да го измисля по някакъв начин, който... Добре, мисля, че го разбрах. Правим така. И след което ето така. О, да! Добре, и остана последното. Значи това вече го разбрахме как става. Пускаме тук. Така. Пускаме след което това. Опа, не бе. Нека се бусне и това може би е така. Така, нека го спрем до тук. Сега трябва да стане... трябва да премине по някакъв начин синьото. Значи, е така. Ага. И сега, ага. Оп! О, да! Професионалист. Нямам думи. Така. Продължаваме на следващото ниво. Видиме, кое е то. Holy shit. Забравя колко е... клаустрофобична тази игра. Добре, това е... easy. Това е така. What? Ето го. Това беше супер лесно ниво. What the fuck? Oh, fuck! Забравете какво казах за минуто ни... за това ниво. Пъзъл продължава. Интересно е, че тук вече имаме различни по три. Червено, синьо и зелено. И тук вече става много по-сложно. Тук можем да въртиме... Оле-ле. Еми, да мислиме, може би това е цялата идея тук. Значи, първо трябва да ги направим червени. Червено ще го направим, къде е изобщо червеното? Ага, тук. Добре, червено, къде се пуска купчето от тук горе. Едем какво ще стане, ако пуснем просто купчето. Не отида никъде. Добре. Значи трябва да въртиме, това е цялата идея. Така. Добре, добре. Не, чакай, топче. Добре. Направихме червеното. Окей. То става да направим синьото и жълтото. Това обаче как ще стане? Предполагам, че няма да е толкова трудно, но... трябва да завъртиме това така. Още един път.
След което да пуснем това нещо и много бързо да завъртим насам купчето. Бързо. Добре, нека отново пробваме. Да, много бързам явно. Ся. О, yes! Не! А, това беше близко. Фак. Пас. Добре. Не! Давай! Не червен. О, май гад. Как го направих преди малко? Аз забравих направо. Чекай сега малко. Ако пуснем топчето и го завъртим насам. Добре, ето е, това е. Добре. Сега, тук стои. Припираме го с това нещо. Ако пускаме. Бързо. Не. Му направим жълто. Добре, разбрах как става жълто обаче. Правим така. Така и пускаме топчето и веднага така. Рип тайминг. Не пак. О! Добре, перфектно. Как беше сега това? Правим така. Давай. Yes, бе. Перфектно. Остана само синото, което не е толкова трудно. Разбрал как става. По същия начин. Просто тук това трябва да е... няма да е по същия начин. А може да идва до тук. Фак. Чакайте малко сега. Добре, нека помислим. Ако... О, ясно ми е. Да. Мисля, че разбра как да го направим. Пуска се топчето и го слагаме насам. То обаче отива към червеното, което не е цялата, не е идеята. Стига е. Сега отива напреде. Обавен съм. Добре, чакайте малко. Първо да настроиме това чудо. Добре, така. След което... Това може да не само едно е. Добре, сега. Така. Сега като пусна това тук, то се отблъсне. И идеята ми е, мисля, че да направя точно обратното. В смисъл, вижте сега. Чекайте. Е така. И това трябва да отиде насам. Давай! О! Фак. Добре, чакайте. Вижте, цялата идея е просто да се блъсне. Сега ще видите. Ако го завърта днеска. Така. Окей. Правя е така. И това топче, като падне тук, трябва много бързо се бусне. Ето така. И става жълт. Фак. Логичността ми не води до никъде в момента. Може би трябва да го извъртим просто. Или пък. Не, просто не разбирам как трябва да стане номера тук. Виждам, че това е главната цел. Ами ако направим пък... Значи, по някакъв начин трябва да... Аха... Това е така. Мисля, това е така. Обаче, това трябва по някакъв... Чакайте се, имам идея. Ето го. Сега. Това нещо трябва да стои така. Ето го. И ако пуснем сега това, се отблъсне точно там. Три часа по-късно успях да го измисля. Еми, да.
Това е цялата игра, де факто. Това е доста интересна концепция на играта. Много ми хареса такъв тип игри. Мисъл, просто... Мислиш, това е хубавото тук. Така. Това е изи. What the... Mate, please. Добре. Много кефи как се събират стаите и става костово. Оооо, стига сте пъзели, бе! О, не. Тук трябва да става оранжево, лилаво и зелено. Лилаво. Е, лилаво, мейт. Синьо и червено става лилаво. Добре. Зелено става с жълто и синьо, I guess. Така че... Да, нека започнем. Трябва да въртим топче тук. Добре. Трябва да го завъртиме. О, май фа! Това ще бъде много трудно. Или може би не чак толкова. Нека помислим. Логично. Значи ако постъп топче, то пада сега. Слагаме го насам. Добре. Аре бе, аре бе, давай, давай, цъкни. Аре, стига бе, бях супер близко да го направя. Фак. Важното е, че почти успя. Йес! Не! Не! Всичко е тайминг тука. Как трябва да съм по-бърз, смисъл, това е... Шити! Yes! Не! О май! Пф, къде го избутах? Аааа! Това да стои така. Добре, добре, добре. Свана го. Свана го, всичко е наред. Yes! I suck it now. Така. Suck it, чиба на ниво. Остават още две. Тия пъзели, цветните пъзели са много гадни. Добре. Другото, как можеш да го направя? Значи остават жълто... О, фак! Оранжевото са прави от жълто и червено, което не е чак толкова трудно. Преди малко помня даже как го направих. Така че е така. Не, не, не. Е така. Всъщност. Добре. И това, което стана, просто наобратно ще го обърнем. Е така. Като падне, сега. И е така просто. О, не. Не е така. Обратно явно. Пада. Добре. Не. Как трябва да обърнем самата топка? Може би като падне е така. Добре, окей. Аре бе! Зелено! Изи пизи! Добре, кое беше жълто и синьо прави зелено? Жълто и червено остана. Това е много сложно. Не знам нататък как ще стават. Жълто и червено може да го направим по същия начин, по който го направихме преди малко. Почти? Не бе, не бе. Не, така беше! Аз съм пълен. Yes, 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 yes. Къде отиваш, бе? Тъпо копене. Не бе. Тая игра съклам, защо ако между другото? Още един път, ако отиде натам. Падни, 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 сега. Аз съм тъп. Аз не мога да разбера, че съм тъп или какво.
А! И пак там отиде. Защо не мога мисля в момента? What the fuck? Brain fart. Mate, аз сериозно не мога мисля. Насам! Надолу! Добре. Супер. Сега насам. О! Не! Премина го! Fuck you! Fuck you! Аз съм идиот. И пак там отиде. Защо? Аз ли съм идиот или наистина съм идиот? А. Не зелено! О, може би трябва да мине през трите... Но не, не трябва. Така. Интересно е просто какво ще стане. Става кафяво. Безцветно. Де факто. Добре. Не насам. Не насам. Аз днеска сериозно не мога мисля нещо. Така. Кога съм можал да мисля всъщност? Не! Не! А защо се греша, бе? Трябва минем това ниво. Не е трудно, просто трябва много... О май гад, yes. О май гад, не! Всичко е под контрол. Не, аре, бе. Защо? Пет пъти как, че няма го върта насам, аз също пак го върта насам. Стига съм го въртял на другата страна, трябва да го въртна. Понякога мозъка ми... Мозъка ми е уникален индивид. Майко, това не му е действено. Аз успях ли? Е! Аре, стига не мина през червеното. Фак! Виж, е така просто трябва да мине. Дайте пак последен път. Насам. Yes! Не, абе. Да. Здравей. Така. Това е така, след което нагоре. Добре. Фак. По-леко трябва. Нагоре. Казвам, че няма го врата пак там и същевременно го върткам на там. Аз нещо съм ненормален, нека се трябва да се прегледам. Трябва ти да напреглед. О, ше, това не го разбрах много. Добре. Нека го оставим да стане така. Да падне насам. И просто да го избутам. Майко ли, мила, колко трудно беше, недей! Докът се сета, просто 3 години отнема. Holy shit, това ще бъде изразвано на куче. Но, мисля това да е за епизода. Надявам се да ви е харесал. Сектор 4 е completed. И да, това е. Имаме сектор 4. Забравяйте да харесате клипа, ако ви е харесал. Ако искате още клипа, абонирате за мене. Чао, чао и следващия клип.